А с мебелите ли са продават? Да. Yes, Ако искат всичко да си харесат, ако искат някой не ги харесат, оставям ги различни варианти. It's possible to buy with furniture. If you don't want furniture, they will correct. How much? How little? Not just има, да, има малко. Хареса ли, бе? Да, хубава къща. Добре, нали? То всичко пред да цена. Знам. Смисъл... чакай, ти на камерка ли си? Аз си приказвам. Не, то няма проблем. Say that you like this house. Няма проблем. It's possible to discuss Kitchen, yes. on the price. It's kitchen. Да, kitchen. No, of course, it's gas or electric. Да, три. 3 rooms with the kitchen, with the bathroom.